Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Gopi Janavallabha Girivada Dari. Gopi Janavallabha Girivada Dari. Yashoda Nandana Braja Janaranjana. Yashoda Nandana Braja Janaranjana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Haribo, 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 Nitai Gora Haribo. Jaya, Jaya Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada. She
श्री राधा माधव की जय। जगन्नाथ बलदेव सुभद्र देवी श्री गौनीता श्री सदगुच महाप्रभु की जय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं तोजयामुदीरयेत्। Започвам да четем Шримад Бхагаватам, който е единственият път за постигане на крайна победа. Трябва да отдадем смирените изпочитания на Божествената личност на Райна, Нарайна Риши, най-съвършеното човешко същество, на Майка Сарасвати, богинята на знанието, и на Шри Авьясадев, автор. Гранд Рад Шримад Бхагаватам Ки Джай. Продължаваме да четем от втора песен на Шримад Бхагаватам, глава 7, текст 7. Главата се нарича Системни инкарнации. Камам даханти критино нану роша дриштя, Рошам дахантам утатена дахантя сахям, Соям яд антарамалам правишан бибети, Кама катам ну пунарас, Камам катам ну пунар, Асьямана шраета. Камам похот. Даханти наказват. Критина, велики сме очаги. Нано, но. Роша дриштя, с гневен поглед. Рошам, гняв. Дахантам, обзет. Ута, въпреки. Те, те. На, не могат. Даханти, усмиряват. Асахям, непоносими. Саха, това. Аям, него. Ят, защото. Антарам, вътре. Алам, обаче. Правишан, влизайки. Бибети, буят се от. Кама, поход. Катам, как. Ну, всъщност. Пуна, отново. Астя, неговият. Манаха, ум. Шаята, приемат убежище при. Превод и коментар от Негова Божествена милост Ейси Бхактивиданта Свами Шрила Прабхупада Ки. Великите стоици, като Шива, с гневния си поглед, могат да победят и унищожат похота, но не могат да се освободят от страшните последици на собствения си гняв. Но в сърцето на Бога никога не може да проникне гняв, защото Той е извисен над всичко това. Не е възможно Неговият ум да стане убежище на похота. Коментар. Веднъж докато Шива се подлага на изключително сурова аскетична медитация, Купидон, полубогът на похота, пуснал по него стрелата на половото желание. Шива се разгневил толкова страшно, че унищожил Купидон с поглед. Но въпреки, че бил толкова могъщ, Шива не успял да избегне последиците от собствения си гняв.
Що се отнася до Бог Вишну обаче, няма нито един случай, в който той да се е разгневявал така. Тъкмо обратното, веднъж Бриго му не искал да изпита търпението му и нарочно го ритнал в гърдите, но вместо да се разгневи, Богът се извинил на Бриго, задето гърдите му са толкова твърди и сигурно лошо са наранили крака му. От тогава като символ на търпението, Богът носи на гърдите си белега от крака на Бриго. Бриго пада. И така, гневът няма власт над Бога, а похота, която е по-слаба от гнева, още по-малко може да го надвие. Гневът възниква, когато не са удовлетворени похота и желанието. Но откъде да се вземе гняв, ако няма поход? Богът се нарича Аптакама, този, който сам може да удовлетвори всичките си желания. Той няма нужда от помощ, за да изпълни желанията си. Тъй като е безкраен, желанията му също са безкрайни. Всички живи същества, с изключение на Бога, са ограничени във всяко едно отношение. Тогава как тези, които са ограничени, биха могли да удовлетворят желанията на безкрайния? От всичко до тук следва, че абсолютната божествена личност не изпитва нито поход, нито гняв, а ако някога абсолютът си дава вид, че е обзет от поход или гняв, в това трябва да се вижда абсолютната му благословия. Още една стиха. Великите стоици като Шива с гневния си поглед могат да победят и унищожат похота, но не могат да се освободят от страшните последици на собствения си гняв. Но в сърцето на Бога никога не може да проникне гняв, защото Той е извисен над всичко това. Не е възможно Неговият ум да стане убежище на похота. Омагяна ти миранда ся гнанджана шалакая чакшурун милитам йена тасмай ши гуреве намаха джай шри кришна чайтанья прабху нитьянанда шри адвейта гадада шивасади гоура бхакта вринда Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. В предишния стих се описва инкарнацията на Бога Нараяна Риши. Те са известни със своите отречения и своя аскетизъм. И в днешния стих се обяснява как с помощта на аскеза човек може да победи похота в голяма степен. Но дори ако успее да победи похота, има голям шанс на практика. Е сигурно, че няма да успее да победи гнева. Така че, може да кажем, тема на днешния стих е гнева. Шри Прабхупада обяснява. Гнева ли гнева от похота? Нали последствия? Точно така. Шри Прабхупада точно това споменава в коментара си, че обикновено гневът се появява, когато нашите желания не са удовлетворени или когато нашата поход не е удовлетворена. Дяято вишаям пумса сангас тешу паджаяте сангат санджаяте кама кама кродо виджаяте. Когато човек наблюдава обектите на сетивата, дяято вишаям пумсам сангас тешу паджаяте, постепенно той започва да се привързва към тях и започва да планира в ума, да прави планове за наслаждение. Как той се наслаждава на тези обекти на стивата. Сангат и тази привързаност санджаяте кама. Тя поражда поход. И ако човек не успее да удовлетвори
тази поход, ако не успее да удовлетвори тези свои планове, така както той е искал нещата да станат, Кама Кродо Биджаяте. Тогава от похода, от неудовлетворената поход се появява гняв, който по-нататък има още по-сериозни последици. Крода Бавати Самоха. Когато човек изпадне в гняв, той се обърква. Самохат смрити ви брама. И когато интелигентността му се обърка, смрити ви брама. Той загубва паметта си. Когато човек изпадне в илюзия, той загубва паметта си. Смрити брамшо будинашо. Тогава той всъщност забравя всички добри инструкции, които някой някъде е получил. И когато забрави тези добри инструкции, буди нашо. Неговата интелигентност вече е напълно объркана. Той не може да разграничава кое е добре за него, кое е лошо за него. Буди нашът, пранашът и отново той пада в материалното блато. Всяко живо същество, което е обусловено в материалния свят, непрекъснато си прави планове. Съзнателно или несъзнателно. Дали ще седнеш и ще си направиш плановете, ще ги запишеш на един лист хартия, или просто несъзнателно, дори докато вървиш по улицата, ти ще си правиш някакви планове. Със сигурност всяко обусловено живо същество прави планове. Но понеже обусловените същества не живеят в единение с желанията на Бога, обикновено това, което става, е материалната енергия ни показва, няма как да ти се изпълнят желанията, понеже ти не живееш в единство с Бога. И това, което става, че отново и отново материалната енергия прави на пух и прах всичките ни планове. И когато привързаното живо същество към своя план види, че неговия план се разпада, става на пух и прах, какво става с неговото съзнание? Разгневява се. Разгневяваме се на себе си или се разгневяваме на инструментите на нашата карма, инструментите, чрез които идват този резултат, нежелан от нас. И в крайна сметка, ако няма на кой друг да се разгневиме, почваме да се гневиме директно на Бога, на Кришна. Няма Бог. Ако имаше Бог, защо той позволи моя план да не се осъществи? Защо той направи така, че нещата ми да не се получат, нещата да се разпаднат? Така че в крайна сметка гневът в обусловените души стига до Бога, до Кришна. Шрила Прабхупада споменава за две истории в коментара си. Втората история е много интересна. Ние сме чували за нея. Бриго Муни. Бриго Муни е един от директните синове на Бог Брама. И веднъж великите мъдреци в Вселената, в началото на Вселената, те имали дискусия, духовна дискусия за това кой е върховният Бог. Кой е върховният Бог? Защото имаме три мурти. В Ведите се говори обикновено за три мурти. Брама, Вишно и Шива. И те имали дискусия, кой всъщност от тях е върховния. И понеже не били сигурни, излъчили един измежду тях да отиде и да направи експеримент и да види всъщност кой е най-неповлиян от гоните на материалната природа. И Матанга е три мурти, три пъти киха на лекция. Първо, Бриго Муни отишъл да изпита своя баща, Брама. И какво направил? Не му дал почитание. А знаем, ведическата култура казва, че сина винаги трябва да дава почитание на баща си. Горит. Дева, Двиджа, Гуру, Прагя, Пуджанам.
Отречението по отношение на тялото, казва Бхагавад Гита, се състои в отдаване почет на четири категории личности. Дева, върховния бог, Двиджа, два пъти родените, браманите, гуру, духовния учител, Прагья, родителите, по-възрастните от нас. Пуджанам, човек трябва да ги обожава, трябва да им дава почитание. И така, Бриго Муни отишъл и не отдава почитание на баща си. Как така? Ти не ми отдаваш почитания? Как е възможно? Брама вътрешно малко се е ефектирал, да? Вълни на неудовлетворение минали по неговия ум, много бързо той успява да хване сетивата си и да ги проконтролира. Но Бриго Муни видял. Тук имаме реакция на неудовлетворение. Продължил нататък и отишъл при Шива. Шива също е син на бог Брама, затова те са братя с Бриго Муни. И когато Шива видял своя брат и много се зарадва и казва: "Е, братко, как си?" И понечил да го прегърне. И този път Бриго Муни изпитал бог Шива с думи. С думи. Ти си нечист, ти си винаги обикаляш по крематориумите, цялото ти тяло е покрито с пепел от изгорелите тела на живи същества. Има винаги някакви странни живи същества около тебе. Прети, бути, пишачи. Прети. Прети, бути, пишачи. Духове, призраци, ниши живи същества, не ме докосвай. И Шива така се е досъл, че вече бил готов от трето му око да изригне огън и да на място да изпепели брат си. Обаче успял да се въздържи. Бриго Муни видял окей, и той се е досъл. И той не е освободен от влиянието на гумите на страстта и на невежеството. И най-накрая отишъл при Вишно. Вишно лежал върху Ананта Шеш и Лакшми Деви масажирал неговите лотосови нозе. Този път Бриго Муни решил, че извърши най-тежък вид оскърбление, директно оскърбление, физическо оскърбление с тяло. И просто отишъл и ритнал лежащия бог Вишно по гърдите. И както чухме от коментара на Шива Прабхупад, каква била реакцията на бог Вишна? Извинил се. Той казал: "Скъпи брамана, ти си ми дошъл на гости, трябва много по-достойно и меко място за твоите лотосови нозе. Извинявай, че мога да ти предложа само твърдата ми гръд, където да си сложиш нозете." И когато Бриго Муни видял тази реакция, каза: "Е, това не е човешко." Това не е. Никой не може да реагира по такъв начин. Някой идва и ти удря един шамар и ти казваш: "О, ти не си ми враг, ти си ми приятел. Чакай да обърна и другата боза. Удари ми един шамар и по другата боза." Кой може да направи такова нещо? Да, само някой ни поглежда малко накриво на улицата, без даже да ни е казал нищо, и ние веднага го приемаме за наш враг във веки веков. И сме готови да се биеме, да го възкачиме на клада. Единствено Вишно, който е под влиянието на чистото добро, може да остане незасегнат от нищите гони на, на материалния свят. Похота е... Тя произлиза от гуната на страстта. В Бхагавад Гита Арджуна в един момент пита Кришна, каза: "Добре, Кришна, ти ми каза, че аз просто трябва да изпълнявам дълга си. Ама кое е това нещо, което кара живото същество обратно на неговото желание да прави неща, които не са благоприятни за него? Да извършва греховни дейности. Кое е това нещо?" И отговор на Кришна е: "Кама еша, крода еша, раджа гуна самудбава." О, Арджуна, кама, похота, която произлиза от контакта с гуната на страстта,
Ех се да, великият враг на живото същество. И ако тази поход не бъде удовлетворена, кама еша, крода еша. По-късно тя се превръща в гняв. Така че ако ние започнем да усещаме силното влияние на похота, трябва да знаем, коя гуна се увеличава? Раджас. Ако започнем да се разгневяваме, коя гуна се увеличава? Тамас. Трябва да знаем, това е механизъм. Механизъм. И трябва веднага да действаме. Страстта се увеличава, невежеството се увеличава, това не е на добре. Последиците от страст и невежество винаги са тежки, лоши. Веднага трябва да общувам повече с гуната на доброто. Това е начин на човек да промени съзнанието си. Не може с решителност да го реши. Аз сега ще действам добро. Няма как да действаш добро. Ти си едно незначително живо същество. Единственият начин е да общуваш с гуната на доброто и общувайки с гуната на доброто, твоето съзнание ще се повлияе от тази гуна. Значи веднага трябва да се поставим в сатвична среда. Да живеем основно в времето през деня, когато преобладава гуната на доброто, да ядем храни, които са в гуната на доброто, да мислим по начин, който е в гуната на доброто, да говорим по начин, който е в гуната на доброто. И това нещо ще увеличи влиянието на гуната на доброто в нашето съзнание. Шрила Прабхупада обяснява, че е по-лесно човек да победи похота, отколкото да победи гнева. Ние обикновено дори и там се проваляме, а какво да говорим да победим гнева. Много е трудно да победиш гнева. Много е трудно да победим тази тамогуна, която живее в нас и извън нас. Понякога преноданите водят такива разговори, водят такива дискусии за България. Как България е много хубаво място. И всъщност България наистина е много хубаво място. Малко място, не е прекалено населено с хора, е много хубава природа, много планини. Хубави, хубави, хубави неща. Но също така, ако трябва реалистично да разгледаме положението, ситуацията, ако трябва да си кажем истината, в България също така има и едно така силно влияние на тамас. Особено когато започне зимният период, да кажем от към ноември, декември, до към март, вече към, нали, когато съзнанието почне да мисля, 22 март, пролета започва, окей, нещата почват да се разчупват малко. Но тези 3-4 месеца, особено след като мине еуфорията около новогодишните празници, нали, целият декември хората чакат, аз ще работим тежко, обаче скоро и до времето да се тим на наслаждение. В момента обаче, в който мине декември месец и хората изведнъж следващите 2-3 месеца не виждат нито лъч надежда. Под никаква форма. Нито има слънце, нито ще има парички. Само тамас. Студ, мрак, безпаричие. И това помага, спомага за депресията. И те се опитват да се отърват от тази депресия. Как? Като използвам средства за още по-голяма депресия. Отварят бъчвите, нали, деца ги запечатали преди 1-2 месеца и започват да консумират. Зелето, то е... То не е... Въобще не го споменаваме като проблем. Така че... Тамас и някакси този тамас, той
също е пропит и в телата, които са се родили на това място. Ние си носим такова едно количество тамас в нашия характер, в нашето съзнание. Има много добро, има много как да кажа, милосърдие в характера на българина, има много доброта, много гостоприемност, много готовност за помощ, обаче има и една тъмнина, едно невежество в характера, което се, много често се проявява под формата на нежелание за кооперация. Един такъв много индивидуален менталитет. Аз ще си направя нещата сам. Никой не ми трябва. И също едно силно нежелание за прошка. Дори ако някой много малко се издъни пред мене, край. От тук нататък никакъв шанс за него. Никакъв шанс. И някакси ние си го носиме това нещо. Затова един премоден често се шегуваме, че България е земята на гуровците. България всеки е гуру. Що всеки е гуру? Щото всеки разбира от всичко. Особено футбол и политика. Всичко. Футбол, политика, зеле, алкохол. Всичко ми е ясно. Няма какво да ми обясняваш. Това е, не знам, сигурно... Всички са майстори, всички разбират от всичко. Много често, когато сме на улицата на Сан Киртън, ние разпространяваме книги по някой път. 20-30% от хората те посрещат веднага с... За какво са ми тия книги? Аз съм чел на времето. А и освен това, аз всичко си знам, всичко си разбирам. Нямам нужда от нищо. Едно такова много силно чувство за себедостатъчност. Аз съм си себедостатъчен. Нямам нужда от никой, от нищо. И така, тази тамагона, тя е част от нашия характер и се проявява особено по този начин. Не искаме да се кооперираме, защото си мислиме, че ние най-добре разбираме нещата и ние най-добре може да решиме какво трябва да се направи, кога трябва да се направи, как трябва да се направи. И затова няма смисъл никой друг да идва да ми дава къл, защото аз най-добре разбирам нещата. И другото, така, другата изпъкваща характеристика, в момента в който стане конфликт с някой, много трудно да простиш. Много трудно, много трудно, много трудно. Дори аз и друг път съм го разказал това нещо, ама ще го повторя, защото ми направи силно впечатление. Веднъж бях в родителите ми в банки, те бяха пуснали телевизора и имаше някакво предание, бяха поканили някаква жена, дето някакъв вид екстрасенска или нещо такова. Много известна явно, аз не я знаех, но била много известна. И там имала явно конфликт с някакви хора и те правили някакви магии. И тя разказваше как се връщала вкъщи, имало някакви яйца пред вратата, някакви пайжини там, нещо сложно, И този водещия на преданието, нали, интервюираше и казваше: добре, ти, след всичко, което се случи, намери ли сила да им простиш на тия хора за това, което ти направиха? И нейният отговор беше много интересен. Тя каза: Аз им простих. Но никога няма да забравя какво ми направиха. С други думи, не е простила. И това е, като чух това нещо и сказах: вау! Еми, да, това съм аз. Това сме ние. Прощаваме. Да, ти ми го направи това нещо. Няма проблем, аз простил съм. Обаче след 10 години, след 15 години, а искаш ли да ти кажа този човек тогава какво ми каза и какво направи, а? Искаш ли да ти кажа? Много ни е трудно да... Просто да отидеме, да говориме там, нали, ако нещо трябва да се разрешава, да се разберем и да кажем точка по въпроса, затваряме книгата и това ще остава една затворна страница за нас. Край. Много трудно. Този
гняв, тази там буна, много дълбоко прониква в нашето съзнание. Това е полезно да го знаем от гледна точка, че трябва да знаем, че ние сме обусловени. Ние сме обусловени, ние не сме освободени души. Ние сме обусловени, ние сме много, много, много се влияем от всички тия неща. Много се влияем. Духовният ни живот по някой път изключително много страда точно заради това нещо. Заради това невежество. Не искаме да пуснем невежеството от нашия живот. Просто сме си свикнали с него. Обусловени сме си по този начин, свикнали сме си с тази обстановка и не искаме да я пуснем и да си променим начина на живот, начина на мислене, отношенията, които имаме, всички тия неща. Просто така си ни харесва. Тая там агуна, на мен си ми харесва тая там агуна. Трябва да изядем едно кило хляб с така отгоре солилце, червено пиперче, айде такива, въобще няма да ги споменаваме тия неща, но тежко, ма така, като се наем, трябва ми стане едно тежко просто да ми се приспи. Това означава да си живееш живота. Някак си много дълбоко сме обусловени от цялото това нещо. И ако си ядем сметка за това нещо, поне от цялото това нещо ще се появи смирение. Ще разберем, чакай малко, аз не съм толкова велик, колкото си мисля. Да, има велики пренаудайни и те наистина проявяват тези велики качества. Ама аз, моя живот, чакай малко. Виж какво мисля през цялото време, виж какво правя, виж как действам, виж какви взаимоотношения. Това би трябвало поне да ни направи много смирени, да разбереме, аз не съм велик пренаудаен, не съм голямата работа. Опитвам се да бъда слуга на великите пренаудаени, но аз самия сам по себе си не съм голяма работа. И така, какъв е нашия шанс? Нашия шанс е да общуваме с сатва гуна. Или още по-добре с шудда сатва. С проявлението на чистото добро. И на практика, какъв е начинът ние да общуваме с това чисто добро? Трябва да се отдадеме на чист правилно отдаване на Бога. Трябва да намерим духовен учител и да му служим и по този начин да удовлетворим Кришна и Бхакти Деви. Правилното служене, олицетворението на правилното служене, Шримати Радарани. Само ако се отдадем на техен представител, само тогава ще може да ги удовлетворим. И може малко оковите, в които сме заключени, да започнат постепенно да се разхлабват. Вчера беше Вяса Пуджа на Негова Светост Джаядвейта, Свами Махарадж, и обикновено след като учениците четат техните, как се казва на български, offerings. Писма. Да. Възхвали на духовния учител. След това духовният учител говори. И той отговаря на някои от нещата, които е чул, или просто казва някакви важни неща, които според него са много важни за неговите ученици да запомнят и да се опитат да живеят живота си по този начин. И така, едно от основните неща, на които той наблегна, е, че той цитира този известен стих от песента на Нарутам Дас Такур, която пеем всяка сутрин, Шигурвандана. Гуру мука падма вакья читете кория акья. Арана корихо мане аша. Думите от устата на духовния учител, те са пътеводна светлина в живота на ученика. Ученика трябва да ги приеме с цялото си сърце. Те трябва да станат основното нещо в неговия живот. И Махарадж каже, човек трябва много внимателно да чуе инструкциите на духовния учител и да ги следва. И той каже, Шрила Прабхупад много пъти ни повтаряше отново и отново. Кришна съзнание е нещо много просто. Simply follow. Просто трябва да следваш. Процесът ти е даден, инструкциите са ти дадени, ти сега просто трябва да следваш това, което ти чува. Много е просто.
Дори примерно ударените, старшите примерно ударени казват, че Кришна съзнание е толкова просто, толкова е простичко, че може да го пропуснеш даже. Толкова е просто, че може да го пропуснеш. Герам. Да го пропуснеш, да пропуснеш неговата есенция, да се заплетеш в външните неща, в правилата, в ритуалите на Кришна съзнание, всъщност да загубиш есенцията. Много често преноданите изпадат в тази илюзия, особено в началото, практиката на Кришна съзнание. Има две крайности, в които преноданите често изпадат. Едната крайност е точно едно такова, тези преноданите, които са повече в тамогуна, едно такова, как се казва, един бунт срещу процеса на Кришна съзнание. Нали, ти идваш и, нали, главно искаш да се отдадеш, искаш да практикуваш Кришна съзнание, обаче всеки път, когато разбереш, че има някакъв стандартен начин да живееш в Кришна съзнание, има някакви правила, които трябва да следват, има някакъв етикет, който трябва да се спазва и вътрешно има бунт. Ма защо пък точно така трябва да се правят нещата? Не може ли по друг начин да се направи? Що точно... Откъде накъде той ще дойде да ми обяснява, че така се правят нещата? Аз пък съм виждал други преноданни по друг начин да ги правят. А не е казано, че точно така трябва да се направят. Просто бунт. Няма да ги направя нещата така. Няма да ги направя. Няма. Ще видиш, няма да ги направя по този начин. И пак ще съм Кришна осъзнат. Тамас, невежество. И това е една крайност, която всъщност ни пречи да бъдем Кришна осъзнати, защото се оплитаме всички тия, нали. Ти как го правиш, аз как го правя, аз пък няма да го направя по този начин, аз си го направя по моя начин и изпускаме есенцията на Кришна осъзнание. Друг начин, по който се оплитаме в външните неща и изпускаме есенцията на Кришна съзнание, тези преноданни, които повече са повлияни от Раджгуна, понеже те са активни хора по природа, те разбират, аха, това ли е процеса? Първо, Мангаварти. Второ, 16 кръга. Трето, Дейти Гритинг. Четвърто, Бхагаватам клас. Минимум един час с Рада Мадава. Не можеш да изпуснеш Рада Мадава. След това, час и половина четене. Никва закуска. Четене! Без четене не можеш да седнеш да закусваш. И така и те имат тази сила. Благодарение на гуната на страста. Те са много активни хора и те имат силата да следват процеса много стриктно. Другите преноданни те не могат. Те се опитват да следят процеса много стриктно, обаче не им се получава, защото тамас. И той е тамас, ти се опитваш да вървиш напред, той те дърпа назаде. Се опитваш да мантруваш, те дърпа надолу. Обаче тия хора, които са много пешенет, много страстни, те с помощта на своята решителност, те просто решават нещо и го правят. Аз ще живея по този начин и просто се фиксират и го правят. За тях това не е трудно. Стават в колкото искат, че са лягат си, в колкото искат, че са четат, колкото искат. Винаги са точно на време на програма. Всичко е просто пака, пака, пака. И ако видиш външно такъв преноден и си кажеш, вау, той да не идва от духовния свят, бе. Той, както за госвамите се казва, че тяхната садана е била написана, нали, на камък, т.е. че всеки ден по едно и също време са правили едно и също нещо с невероятна точност. И този преноден, той да не е осмия госвами. Така ми изглежда на мен. Толкова е стриктен, изглежда, че нищо не го мъчи, нито поход го мъчи, нито гняв го мъчи, няма някакви неудовлетворени желания. Вау, той е много напреднал този преноден. Но това пак може да бъде майя. Това пак може да бъде оплитане във външните неща на Кришна съзнание и изпускайки есенцията на Кришна съзнание. А именно, коя е есенцията на Кришна съзнание? Следваме на Кришна. Следваме. Да следваме. Simply follow. Simply follow. Прави ги тия неща. Никой не казва, че не трябва да ги правиш. Напротив, това е процеса. Трябва да ги правим тия неща. Ама защо ги правим? Защо правим тия неща? Защо ставаме рано сутрин? Защо станашим от Бхагаватам клас? Да удовлетворим Кришна и неговия представител.
Това не е нещо, което е самоцел. Не е просто нещо. Аз трябва да бъда всеки ден на Мангаларти. И защо трябва да бъдеш всеки ден на Мангаларти? Защото ако един ден не съм на Мангаларти, какво ще си кажат другите пренаводани? Репутацията ми на чист пренаводане ще се срине. И това ли е твоята мотивация да си в Кришна съзнание? Мотивация в Тамбур. Да, това не е мотивацията да бъдем в Кришна съзнание. Мотивацията да бъдем в Кришна съзнание трябва да бъде да доставим удоволствие на някой друг. На Кришна и на Гуру. Това е есенцията на Кришна съзнание. Ако ние изпуснем това нещо, това означава, че се лутаме някъде в крайностите. Раджагуна. Аз съм най-великият пренаводан и сега ще ви го докажа. Тамогуна. Оставете ме на мира, аз съм паднал, за нищо не станам, не мога да следвам процеса, не мога да си свърша кръговете концентрирано. За нищо не ставам. И така. В едната крайност, в другата крайност. В едната крайност, в другата крайност. А къде е Кришна съзнание? Няма го. Няма Кришна съзнание. Няма време за Кришна съзнание. Твоя ум е прекалено окупиран с други неща. С това да съжаляваш себе си или да възхваляваш себе си като най-великият пренаводаен и не ти оставя време да мислиш за Кришна, да мислиш за Гуру, за удовлетворението на Гуру. Сатва Гуна става така. Сатва Гуна повечето пъти за нас е нещо като връх Еверест в Хималаите. Тая концепция на нас ни е много чужда. Действаш от чувство за дълг, без привързаност към резултата. Много трудно. Кво е това сатва Гуна? Чакай, не го разбирам. Раджас, да, Раджас. Разбирам го, отъждествявам се с него. Тамас, той ми е пръв приятел. С него знаеш колко време сме прекарали за. Ама сатва, какво е това сатва? Той не е от нашия град тук, не го познаем. Сатва. И затова Джайадвейта Махарадж обясняваше Гуру Мука Падма Вакия. Трябва да чуваме думите на духовния учител, трябва да чуваме инструкциите на духовния учител и да направим тяхното удовлетворение, есенцията на нашия живот. И ако това е пътеводна светлина в нашия ум, тогава ние имаме шанс да трансцедентираме и влиянието на Раджгуна, похота и влиянието на Тамогуна гнева. Иначе нямаме шанс. Иначе ще си останем заплетени в цялото това кълбо от наши мисли, желания, гняв към другите или похот, силно желание да обладаеш някой, да му се наслаждаеш. Няма да може да ги трансцедентираме тези неща. Единственият начин е да се отдадем напълно 100% на желанието на Гуру. И Махарадж споделяше от мой опит, от това, което аз съм успял да разбера, четейки и изучавайки книгите на Шрила Прабхупад през всичките тези години, Шрила Прабхупад е искал две неща. Две неща. Казал е, мантрувайте 16 кръга всеки ден и следите стриктно 4-те регулиращи принципа. И ако правите това нещо, аз гарантирам, че вие ще се върнете обратно в духовния свят. Мантрувайте до края на този живот, мантрувайте всеки ден 16 кръга, питайте се внимателно да ги мантрувате и следвайте стриктно 4-те регулиращи принципа. И Шрила Прабхупад Махарадж каже, Шрила Прабхупад казва, I guarantee. Аз гарантирам, аз съм гаранцията, че вие ще се върнете в духовния свят. Дали сте квалифицирани или не, това е друг въпрос. Аз гарантирам, че вие ще се върнете в духовния свят. На базата на думите и на могъществото, на силата на Шрила Прабхупад, ние ще се върнем в духовния свят. Може би ние не сме съвършени, може би ние не сме квалифицирани, може би ние сме пълни все още с материални желания, купнежи. Но Шрила Прабхупад казва, аз гарантирам. 16 кръга, сериозно и 4 регулиращи принципа. Шрила Прабхупад казва, аз гарантирам. Така че това е начинът. Гуру Мука Падма Вакия. Трябва да чуваме желанието, инструкциите на духовния учител и да ги направим основна цел в нашия живот. Тогава живота ни ще бъде успех. Ще бъде успешен. Благодаря ви за вниманието. Матанга. Искам да го питам. От началото казваше
как ние трябва да общуваме, когато видим, че тамас или раджас започне да се проявява в нашето съзнание, трябва да общуваме с сатва. Обаче не е ли така, че гуните на материалната природа, те сами се сменят и променят нашето съзнание? Нали, ние не сме извършители. Там материалната природа е извършител. Тогава как ние избираме в коя гуна сме да бъдем, като ние не сме извършителите? Може ли да обясниш това противоречиво? Изглежда, Матанга Прабху казва, изглежда, че ние просто сме как е думата, подхвърлени от вълните на океана материалното съществуване. Раджгуна, тамгуна, сатвагуна. От друга страна, ние говорихме в началото на лекцията, че трябва да се опитаме да полагаме усилия да общуваме с гуната на доброто. Защото това повлиява нашето съзнание, издига нашето съзнание. Тези две неща не си ли, няма ли конфликт, няма ли противоречие между тях? Първото нещо, което искам да кажа, е, че в нашия случай общуване с гуната на доброто означава да практикуваме Кришна съзнание. Понеже Кришна съзнание е под влиянието на чистото добро, сатва гуна, там се включва гуната на доброто. Тоест, ако ние сме сериозни и стриктни за саданата, която ни е дал Шия Прабхупада, саданата на... която следва в храмовете на Искон, ако сме стриктни за мантруването на 16 кръга, ако сме стриктни в следването на 4-те регулиращи принципа, това нещо автоматично ще ни установи до голяма степен в гуната на доброто. Да, гуните се сменят, дори ако ние сме основно повлияни от гуната на доброто, в някаква степен все още в определени моменти съзнанието ни ще се повлиява от страза, в други моменти ще се повлиява от невежество. Но чрез нашите усилия ние успяваме да повлияваме влиянието, да повлияваме това, с коя гуна общуваме и кои гуни ни повлияват. Не е така, че нашите усилия отиват на празно. Тогава как така не сме извършители? Точно, ти сам си отговори на въпроса. Точно затова душата е наречена извършител в шастра. Точно защото има право да направи избор и този избор определя под влиянието на каква комбинация от гуни то ще бъде в материалния свят. Живото същество може да избере да живее живот повлиян от тамогуна или от раджагуна или от сатвагуна. Той избира от каква комбинация от гуни да е повлиян. Затова сме извършители. Значи ти искаш да кажеш, че душата не е извършител, но тя може да желая и следователно... Е извършител. Да. Тя не е извършител от гледна точка, че... Тя не го прави. Тя single-handedly, самостоятелно не мърда материалното тяло. Гуните на материалната природа мърдат материалното тяло. Така гледна точка тя не извършва действията. Гуните мърдат тялото. Но гуните мърдат това тяло, защото живото същество е пожелало. И понеже живото същество е пожелало, то е извършител. То стартира цялата верига. Ако то не пожелае, гуните няма да действат. От така гледна точка ние сме извършители. Тоест, нашите желания, нашите решения определят под влиянието на кои гуни ние ще бъдем. А в Бхагаватам се казва... А в Бхагаватам се казва, че в първа песен, втора глава на Шримад Бхагаватам се казва... Помогни малко. Казва се, че когато преяно удание се установи в процеса на преяното служене и служи неотклонно на двата вида Бхагавати, а именно книгата Бхагаватам и личността Бхагаватам, тогава той се установява много сериозно в преяното служене. Каква е последицата от това, че човек сериозно се установява в процеса на преяното служене? Тада раджас тамо бава кама лоба да ящае, чета е тайр ана видам ститам сатве прасидати. Тогава влиянието на страста
и последиците от сръща, а именно похота, ялчността и също влиянието на гуната на невежеството вече не докосват неговото съзнание на преналодания. Тада раджас тамо бава кама лоба адаяще чета етайр ана видам. Те не докосват съзнанието на преналодания. Тялото си минава през някакви фази, защото тялото е съставено от добро, от страст и от невежество. И ти не можеш да го промениш това нещо. Тая комбинация не можеш да промениш. Не можеш да кажеш, о, аз ще освободя цялото невежество от моето тяло. Това означава, че тялото си спря да съществува. Или аз ще премахна страста. Всичко, което създава страст в моето тяло, аз ще го премахна. И то тялото ще спря да съществува. Така че ти това не можеш да го направиш, защото тялото ще си преминава през някакви цикли, през някакви фази. Обаче своето съзнание няма да е повлияно от това нещо. Преналодания до такава степен се пречиства, че той остава на страна от ситуацията. Той не се повлиява от ситуацията, той се разграничава от ситуацията. Да, примерно да кажем, болен си. Факта, че тялото ти се е разболяло, това означава, че се е увеличило влиянието на коя гуна? На невежеството, да. Но преяно отдадения той няма да се отъждестви с това нещо. И той ще продължи да изпълнява своите духовни задължения. Така че неговото съзнание остава на страна. Не е повлияно тези гуни. Парамджио, ти първи искаш да кажеш нещо. Това беше като въпрос, който ще ви задам. Понеже, за да не изглежда много мистично това, как да нашата среда, в която живеем, да е сатва луна, освен Вишуда сатва, чисто предослужене, това е много често давам пример, но сатва има единствено и само, когато човек се придържа към шастра. Само тогава има сатва луна. Това означава, човек има предписан дълг. И един шудър, който е в Тамагуна, ако извършва своите предписани задължения според частра, дейностите му са установени в Сатагуна. Така той общува с Сатагуна. Това е средата, в която... За него, това е начинът да бъде колкото се може в Сатагуна. Дейността му е в Сатагуна. Защото тя е предписан дълг. Значи тя е предписан дълг. Това означава, че дейността е според частра. Това означава Сатагуна. А той не е в сатва. А той може да не е в сатва. Както примерно, понеже това съчетание на трите гуни е неописуемо, ние го разглеждаме много повърхностно. Дълбочина, те са постоянно преплитащи се. Отново един пример, който се дава е с картофа. Докато готви човек, това сатва го наде. Готви. Храна, която да предложи на къща. Това е трансцендент. Трансцендентално, от кои материални гуни използваме, докато работим? Всички. Примерно, рязането на картофа е само гуна, защото разрушаваме форма. Обаче създаваме нова форма, която е раджагуна. Тоест, това са в една дейност са преплетени много гуни. Ние ги разделяме, за да може да ги разберем кога, в кои детайли, как са. Но те са общо съчетани. Затова някой може да му стори странно, че шудри в тази гуна, пък да им сте в сатва гуна. Въобще са постоянно. Не е така, че шудри е постоянно в тази гуна, но това е преобладаващо. Става въпрос за Дяна, Дяято, Дяна, Санга и Кама. Това са трите функции на ума. Мислене, чувстване и желание. Мислене означава виждане обекта, чувстване. Санга, т.е. развиване привързаност и кама, развиване желание. И понеже става въпрос за гнева, той е неизбежен. Дори някой на освободено състояние на гняв. И пример, който се дава е в пета песен, 13 глава, 13-24 стих. За Джада Барата, който вече е бил освободен. Обаче, когато Махараджа Ракуга го обижда,
индиректно. Махараджа Барат се оказа, че е повлиян и стиха, който Шукадева Госвами, това, което Шукадева Госвами казва, той казва: мой скъпи сино, обръщайки се към Махараджа Парикшит, сине на майка Лутера, има, забелязаха се вълни на неудовлетворение в ума на Джада Барата, заради това, че той беше оскърбен от цар Рахувана, който го накара да носи паланкуина му. Но Джада Барата пренебрегна това. Така неговото сърце отново стана спокойно и умиротворено като океана. Тоест вълната ще дойде и виждаме в случая с Джада Барата. Тези вълни по някакъв начин са проблеми, но той неглектен, пренебрегнал. Не се е хванал за него. Не се е хванал. Точно тази вълна ще дойде. Ние не можем да кажем няма да ги. Тя ще дойде. Въпросът е какво ще направим с него. Примера с Прабхупад, който един ученик като Прабхупад, какво да правя? Аз опитвам, но от мен не се появяват някакви желания, някакви по-какво Прабхупад. Трябва какво прави Прабхупад? Ами нищо. Това е добре. Също както бях питал, какво правиш, когато се разгневиш? Така, не изчакай да мине. Това е пример, който виждаме. Тези неща ще се появат, но няма колко от всички останали. С появата на гуните. С появата на съответните гуни. Гуната идва, тя носи със себе си някакви, качества. И, приспиват и се ядосваш. Аз това, че има един въпрос, който е различен от това, което дискутирахме. Разгледах стиховете, но понеже главата е системни инкарнации, не можах да направя връзката на този стих и следващия с системните инкарнации, тъй като не става това за системна инкарнация, защото предишният стих е за Нара Нараяна, след това става въпрос за Прито Махарадж, следващия е за друга Махарадж, която не е инкарнация. Този стих пък говорим за... Защо този стих се появява след стиха на Нар Нараяна, реши? Някакви връзки правим, но все пак не учили да направят. Поради каква причина се появяват. Особено следващия за другото. Ами, според мен връзката е за това, че когато се говори за Нар Нараяна Риши, така знаем едно от основните забавления, които те са проявили, е когато са в тяхната дълбока медитация и сериозни отречения в Хималайте, самия Индра идва да ги изпита и иска да ги да ги накарате да се ангажират в походливи взаимоотношения с райските красавици или да се разгневат. Защото това са двата начина, по които ти можеш да накараш някой да редуцира своя духовен кредит от отреченията си. Понеже Индра се е притеснявал, че те се подлагат на толкова могъщи отречения, че скоро те ще го изместят. Той ще трябва да напусне поста си на цар на райските планети и те ще вземат този пост. И това му е било голямо притеснение. Явно Индра от време на време има такива притеснения. Защото виждаме, че отново и отново праща Купидон или някакви райски красавици да изкушават някой мъдрец. И в случая с Нар Нараяна Риши знаем, лично Индра отива заедно с Купидон, заедно с райските красавици и създават всичко благоприятно, за да възбудят ума им, да възбудят в ума им желание за сетивно наслаждение. Обаче Нар Нараяна Риши остават напълно непоклатими, неповлияни. И се стига до там, че нали, в момента, в който райските красавици почват да танцуват пред тях, нали, се опитат да ги превъстят. И Нараяна, за да им покаже всъщност колко са незначителни опитите им и че няма да постигнат успех, знае мудрия бедрото си и от бедрото му излизат други красавици,
които се казва, че били толкова красиви, че райските красавици в сравнение с тях изглеждали като жаби. И когато те видели тези красавици и те всъщност се засрамили се. Засрамили се от себе си. И Индра тогава разбрал, че окей, това са много специални личности. И всъщност вместо Индра да се опита тях да ги повлияе, това, което станало е, че една от тези красавици, които излезли от бедрото на Нараяна, Урваши, когато Индра е видял, той самия направо изплезил език и казал: може ли да взема с мене на райските планети? И се казва, че Урваши тя станала бижуто на Рая. Бижуто тя била най-красивото момиче от всички райски планети. Така че виждаме, че Нараяна Риши не са били повлияни нито от поход, нито от гняв. И следващия стих казва: обаче никой в материалния свят не може да направи това нещо. Колко са велики Нараяна? Никой друг не може да го направи. Дори Шива, който е известен като Йогешвара, великият контролер на своите сетива. Никой никога не е успявал да го повлияе в него да се пробудят похотливи чувства. Колко е велик Шива. Обаче дори и този велик Шива, той падна роб на гнева. Дори някой да успее да контролира похота в материалния свят, сигурност не може да контролира гнева. Обаче Нараяна Риши, те са толкова велики, че те нито се подаваха на похота, нито се подаваха на гнева. Вижте колко са велики Нараяна Риши. Аз така разбирам връзката между тези два стиха. Всъщност може да кажа нещо. Тя е много хубава, интересна история. И тя всъщност Нараяна Риши, това са две личности. Един е представя върховната божествена личност, а другия е човешкото същество. И в тази история, аз както съм чул, сега има проблем, но всъщност човешкото същество на Нараяна Риши, то започва да, като всичките тия благоприятни ветрове, нали, пролета, аромати и всичко това, изпращано от Индре и от неговите слуги. И той започва да се повлиява, започва да... Понеже като човешко същество, той не може да издържи на това нещо. Той започва да повлиява и виждайки това Нараяна, той тогава удра по бедрото си и се появява Урваши с нейната чета свита. И тогава, уау, какво става? Тогава всичко вече си го на мястото. Така че това е важно да се отбележи, че всъщност Нараяна като върховната божествена личност, той е бил неповлиян, докато Нараяна Риши, той е човешко същество и той знаеме кой е. Има склонност да се повлиява. Да, склонност да се повлиява и да пада. А това са Кришна и Арджуна. Да. Естествено, ако понеже в случая Нара, той е вечен придружител на Бога. И той може да се повлияе от външната енергия на Бога, само ако това е желанието на Бога, защото така трябва да стане в конкретното забавление, както Арджуна изпада, да, в илюзия на бойното поле. Иначе вечният придружител на Бога, живото същество, няма как да изпадне в илюзия. Просто защото вътрешната енергия на Бога го протектира, както това, което Паранджива ти проказва. Това е много интересно за Джада Барата, че той за момент е бил повлиян от гоните на материалната природа. Защото вълни на неудовлетворение, т.е. някакви начални симптоми на гняв са се появили в неговия, но той веднага успял да ги контролира с духовната си сила. Ачарите обясняват, че има три вида Махабхагавати или чисти пренено отдадени. Първото ниво, примера, който се дава, е точно тази история с Джада Барда. Това е чист пренено отдаден, който обаче все още понякога попада под влиянието на трите гуни на материалната природа. Неговия поглед е 100% фиксиран в духовния свят. Няма връщане назад. Той няма колебания дали целта на човешкия живот е да си в мая или целта е да отидеш в духовния свят. Не, няма колебания в неговия ум. Но все още по някой път неговото съзнание за малко време може да бъде повлияно от гуните на материалната природа. Той
все още не е 100% изчистен от влиянието на гуните. Това е първото ниво, чист преноден. Второ ниво, чист преноден, Махабхагавата. Някой, който вече не е напълно никога при никакви обстоятелства не е повлиян от гуните на материалната природа. Те не могат да го докоснат. Гуните на материалната природа не могат да го докоснат. Но той все още не е реализирал духовната си форма. И примера, който се дава е... Сварупата. Да. Духовната си форма. Сварупа не я реализира. Примера, който се дава е Нарада Муни в предишния си живот, преди да стане великия мъдрец Нарада Муни. Когато тръгва да пътува, след като майка му напуска своето тяло и има даршан с Кришна. Вече не е повлиян от гоните на материалната природа, но не е реализирал все още духовната си форма. И третия вид Махабхагавата, това са личности, които вече напълно са реализирали, не са под влияние на гуните и напълно са реализирали своята духовна форма. И примера, който се дава е Нарада Муни в следващото си раждане, като великият мъдрец Нарада Муни, който е трансцендентален спрямо материалното творение и затова той може да си ходи когато си иска, къде си иска. Просто се сетих като даваш този пример за Барата Махарадж. Бактаник. Аз имам май 5 въпроса. 5 въпроса, тъй, аз имам 4. Да. Добре, дай един официален, другите ще са неофициални след. Еми, вие описахте доста така точно и ясно признаците на това предно дадения в Тамагуна и Раджагуна, а в Сатвагуна по-скоро не е толкова точно. Не признаците. И как се държи интересно. Как се държи? В Тамагуна му е трудно, Раджагуна е много стриктен, не изглежда отстрани често, като че ли е свободен, а в Сатвагуна. В Тамагуна човек не е склонен да си изпълнява задълженията. Тоест, по някой път ги изпълнява, по някой път не ги изпълнява, защото непрекъсто е атакуван от мързел, от леност, от инерция, отлага. Трябва да го свърши това нещо, но то не е толкова успешно, е утре ще го направя. Отлага. 2 месеца, 3 месеца. Нещо, което ще му отнеме 10 минути, отлага. Там обаме. Страста, човекът той е много организиран, човекът в страста е много организиран. Прави всичко много бързо, много ефективно. Решителността му е много силна на него. Проблема в страста е в мотивацията обаче. Той ги върши всички тия неща, защото той е мотивиран, че ще има лична изгода. Оттам идва ентусиазма му за действие. Той знае, аз като си свърша нещата, на края на деня ще имаме и колко си печалба. Само и единствено заради това той е мобилизиран и ентусиазиран да мине през цялото това нещо, за да може да си получи резултат. Страст. Добро означава да имаш същата мобилизация, същата решителност като човек в Раджагуна, обаче с чист мотив. Ти не го правиш за да благодетелстваш себе си, ти го правиш просто, защото това е мой дълг. Шастра казва, че това е моето задължение, аз съм част от целият този вселенски механизъм, това вселенско тяло на Бога и на мен това ми е работата. Примерно аз съм главата на Бога, аз трябва да говоря. И той говори. От сутрин до вечер говори, това му е работата. Чете и говори. Мисли и говори. Него не го интересува, някой ще им плати ли на края на деня 50 лева? Ако не ми плати, що го правя това нещо? Той знае, това е мой дълг, ако аз си изпълнявам дълга, всичко друго ще се подреди. Затова тази концепция на нас ни е много странна, защото ние от малки сме били закърмени да действаме само с себичен мотив. А напиши си домашните. Ами, какво ще ми ядеш? Ами, ако до края на месеца си пишеш домашните, ще купим много колело. Е, супер, добре, ще го правя, ще го пише всеки ден. Иначе няма ентусиазъм. Няма ентусиазъм. Тамас. Но нали сега го напак обословя? Да. Пак не е идеално. Сатва Гуна е обославяща само защото в материалния свят тя не съществува в чисто си състояние и винаги е примесена с части от Тамас и от Раджас.
затова не е идеална. Затова, когато сатва гуна напълно се изчисти от тамас или от раджас, това е нивото на същество, на което ние се опитваме да постигнем. Но на практика това не е възможно без човек да се ангажира в правилно служене. Няма как да стане. Няма как да изчистиш сатва гуна от страст и от невежество, без ти да си 100% ангажиран непрекъснато в правилно служение към Кришна. Няма как. На практика няма начин да стане. А как ние падаме от сатва гуна към раджас и към тамас? Кои са нещата, които ни кара да падаме? Желание. Желание за какво? Стига на наслаждение, след това поход, привързаност. Да, ти действаш, нали, в сатва гуна действаш. И в един момент, след известно време, си кажеш, аз действах безкорисно, окей. Ама сега пък, в крайна сметка, пък трябва и аз да се наслада малко на някакъв резултат. То не може да е напълно безкорисно. В този момент Раджа го навлиза. Желанието за себишна изгода. И когато, особено ти като успееш да постигнеш някакви по-големи неща, то от наша гледна точка всичко е супер дребно и смешно, което ние постигаме. Обаче, ти създаваш в ума си имидж, че ти си постигнал нещо специално. Аз днеска дадох две лекции. Сутринта съм дал една лекция и вечерта също съм дал още една лекция. Професор Мавров съм. Благодаря ви. И направо вече сме недокосвани. Просто ти си дал две лекции. Вау! Час и половина си говорил Бхагаватката направо. Сега заслужавам всички да ме възхваляват и трябва нещо специално. Някой трябва да ми донесе прасан тук в стаята. Аз знаеш колко тежко съм работил. Никой не оценява моите усилия. В този момент се появява гордост. И в момента, в който се появи гордост, това вече е... Коя гуна? Тамас. И появили се тамас, оттам нататък вече е... Кълбото се засилва и след 3 дена ти си долу на тепиха и почваш да хленчеш и... О, аз не съм напреднал, аз за нищо не ставам. Или след 3 дена се събуди. Това е най-лошия вариант. Така че трудна ни е тази концепция. Ние не сме свикнали да действаме по този начин. Сега почваме първо да се упражняваме и това ни е много чуждо, този начин на мислене. Значи трябва да съм супер ентусиазиран, всичко трябва да го правя супер точно, пака, точно както се прави професионално и най-накрая няма да има абсолютно нищо за мен. Поне 5 лева. 5 лева няма ли да имам? Един шоколад. Едно тупане по рамото поне. Няма ли да има едно тупане по рамото? Не мога просто. Не мога да го направя. Не мога да се ентусиазирам, да отида да работя и най-накрая да няма нищо за мен. Това за нас е просто... Тая концепция не мога да влезе в главата. Много трудно. Може, възможно ли е човек да има чист мотив, да няма нищо против да извърши някаква дейност, за която му е дълга, нали, и да не иска нещо за себе си и така нататък. Обаче самата му дейност да е в тази мотив. Той мотива му е чист, нали, иска да направи нещо... Искам да си изпълнявам дълга, обаче да го изпълняваш в тази мотив. Да пропускаш някакви неща, да замързи някой път. В някаква степен може, ако неговата природа е много повлияна от невежество. Много често това е нашия случай, нали? Ние идваме при преемодайните ни обясняват философията и ние казваме, вау, е така искам да живея, това е целта на живота. Искам да си отдам живота на Кришна. Тоест на съзнание ние го докарваме го. Нали? Концепционално схващаме как би трябвало да стоят нещата и добре, ще го направя. Обаче, понеже сме много повлияни все още от тамагуна и ние практикуваме година, 2, 3, 5 и ни е много трудно, много ни е тежко. Не може да следваме процес както трябва, не може да мантруваме концентрирано, непрекъснато има някакви конфликти с другите преемодайни, защото реагираме по неправилен начин. Тамас. Просто сме повлияни от тамагуна. Но това е много добро начало.
Ако ние го докараме на съзнание, т.е. разбереме и приемем факта, че окей, смисъла на този живот е просто да се отдадем на Бога. Целият си живот да отдадем на Бога. Няма нищо, което ще ни направи по-щастливи от това нещо. Ако ние това го приемем теоретично и се опитваме да живеем по този начин, независимо какво е положението на практика, няма проблем. Защото процесът на Кришна съзнание ще ни пречисти и ако не сега, след 5 или след 10 или след 20 години, като се обърнем назад и ще кажем, мали, каква огромна разлика. Каква огромна разлика. Примерно, аз се спомням за мен, ето личен пример ви давам. Аз като дойдох да живея с пренодените в храма, някъде към 2000-та година, на мене ми беше трудно повече от два пъти да съм на Мангал Арти в седмицата. Просто не можех. Там аз. Ставам единия ден, отивам на Мангал Арти, супер, всичко е точно, защото си мантрувал сутринта, после имаш време да четеш, ентусиазъм, просто се чувстваш като робокоп. След това ми трябва два дена да събера отново решителност да отида на Мангал Арти. Просто не мога. Сутрин не мога да събера решителност. Не може. Не може. Освен това, умът ти те лъже, защото ти казва, ти вчера нали беше на Мангал Арти? Ай сега, заслужаваш награда. Каква е наградата? Е, два дена мога да се успиш малко. Два дена след това не мога да отида на Мангал Арти. След това пак най-накрая, нали вече. Скам, това е тумач, аз съм пренал. Дай не ходя на Мангал Арти. Другите виж ходят. Пак успявам да се дигна, нали, ето, знаех си, че все пак съм така добър, велик, правилно даден. И след това два дена пак геп. Никой. Няма никой. И така. А сега ми е значително по-лесно, нали, да ходя на Мангал Арти. Мога да... Ако се натисна, мога да бъда всеки ден на Мангал Арти. Преломният момент за мен беше в Майяпур. Защото докато бях в България, някакси под влияние на обстановката в България, винаги имах тази концепция, която ни е създадена от малки, че имаш дни за работа, когато се подлагаш на отречение и после имаш дни за почивка. И тя тази концепция влиза и в духовния живот. Добре, три дена ставам за Мангал Арти, обаче четвъртия ден почивка. Не мога просто всеки ден да ставаш за Мангал Арти. Няма такова нещо. Трябва да работиш, трябва да почиваш. Това е нормалното положение на нещата. И като отидахме обаче в Майяпур, там няма такава концепция. Там на брамачарите в храма им казват, ако ти искаш да си брамачари, даме ти едно служене и това е твоето служене 7 дена в седмицата. Това няма почивен ден. Няма концепция, идея за това, че ти работиш 6 дена и след това си взимаш почивка. Няма такова нещо. Всеки ден, всички, дори семейните пренодани, които имат служене там, те го знаят това нещо. Ти работиш 7 дена в седмица. Това е твоята садана. Както нашия бакта Вангел Киджай. Веднъж аз си говоря с него и му викам, Прабу, ти всеки ден помагаш кухнята, дай някой да те смени един ден в седмицата, все пак поне малко да си почиваш. И той вика, на мен това ми е садъната. И аз викам, така да е садъна, но все пак нали, има нужда от почивка. Той вика, не, на мен това ми е просто, аз съм си определил, че следвам този режим и си следвам режим. А викам, добре, почитания. Аз това не мога да го направя, Харе Кришна, който може, джая. Та така. Просто като общуваш с преноданите, които са по-напреднали, които имат друга концепция за Кришна съзнание, ти виждайки, че те го правят, те живеят по друг начин, ти си кажеш, вау, значи всъщност е възможно и трябва и аз да отида на тази платформа. Както Прабхупад, нали? Спава и по 2-3 часа през денонощието, целият ден ангажира в пренослужение. Ти като видиш такъв пример, като се докоснеш от такава личност, ти си кажеш, ми иначе не трябва да спа по 8 часа на вечер. Значи, окей, в най-лошия случай, примерно, трябва да се задоволя с 6, нали? Абе, ти променя концепциите за как трябва да се живее живота. Скъпи бакти, благодаря много за вниманието, за хубавите въпроси. Ще продължиме на прасада. Гран Траш имат багла там ки. Ще пропада ки. Гоуда бакта вин да ки. Yeah.